Продължава гасенето на пожара в граничната планина Славянка. И днес, освен служители на Югозападното държавно предприятие, екипи на пожарната, военни и доброволци, в гасенето се включват и двата самолета от Швеция. Пожарът над симитлийското село Сенокос е локализиран. Опасността от ново разпалване на огнища високо в Пирин все още не е отминала. На този фон България е на второ място след Кипър по горски пожари през 2024 година. Основните причини за огъня в горите у нас са небрежност, палеж, естествени и неизвестни причини. Още при възникването на първите пожари населението беше предупреждавано от Изпълнителната агенция по горите, от други органи, че в горите не трябва да се правят и не само в горите, а и в селскостопанския фонд, както и в дворовете, между прочим. Не биват да бъдат извършвани действия, които са опасни за възникване от пожари. Но немарливостта и безотговорността, разбира се, са в основата на причините, когато възникването на пожара е по причина на човек. Все още гори пожарът на територията на община Невестино, въпреки проливния дъжд, който се изля в района. Над пернишкото село Чуй-Петлово вчера горя пожар. Заради сложността на терена, работата на огнеборците бе затруднена. Огънят, в чието гасене се включи и хеликоптер, е овладян. В Малашевската планина, в района на село Микрево, ситуацията е спокойна. 3 екипа на пожарната следят терена. Горскостопанската практика има достатъчно натрупан ноу-хау, опит, който при изпълнение на всички мероприятия, така както са залегнали в горскостопанските планове, биха предотвратили или при възникване биха попречили на разпространението на пожарите. На връх Синаница, където снощи мълния предизвика пожар, екип от Национален парк Пирин следи ситуацията. Има готовност да се реагира при нужда, посочват още от областната администрация.